Здравейте от Технохоби! Днес ще ви представим един успешен модел лодка за хранка D19 с 100 точки GPS. Към него може да се добави и сонар по желание на клиента. В момента сме на промоция. Към него има зарядно 220 волта, зарядно за автомобил на 12 волта, батерии включени към него, допълнителен чифт перки, гумен кълъв за дистанционното, сак водонепромокаем за лодката. Ще ви направим една кратка презентация. Плюсовете на тази лодка: самата изработка, захвата е през малко разстояние, докато ето на един модел лодка колко е голямо разстоянието. Самата капачка е с резба, с семеринг, гумен уплътнител. Другата капачка няма резба, просто само се отваря така. Батерията е високо позиционирана, ограничен обем, докато тук може да слагаме всякаква батерия, големина, може да диша самата лодка, платките, виждате как всичко е открито. Самата дръжка е чрез пружина с неръждавейка, с датчик ниво на батерията. Също показва до 5-600 метра е обхвата на дистанционното с лодката. Показва нивото на батерията на лодката, нивото на батериите на дистанционното. Ще ви направим кратко изображение как работи лодката. Отваряме бутон 1, бутон 2, задържане на бутон 1 се отваря задната вратичка с задържане на бутон 2. Другата вратичка. Хубава лодка с много добри качества. В момента, както казахме, сме на промоция. Ако намерите по-ниска цена от нашата, ние сме вносители официален за тази лодка. Ако намерите по-ниска цена, може да е реплика, звънете ни, ние ще ви направим много добра цена.